един господин хвърли кутийка с черен хайвер по парадния вход на парламента. Ще направя опит да разговарям с някои от протестиращите. Ето тази дама ми прави, например, впечатление. Добър ден! Защо сте тук за пореден ден? Аз съм тук от много далече. Искам да кажа, че София трябва да протестира, защото малките градове просто не стават. Те не ни подкрепят в този протест. Аз съм съпричастна към София. Трябва да протестираме, трябва в България да има мнение. Вие срещу какво протестирате и какво е вашето мнение? Ами аз не искам, трябва да има кой да ни управлява, но искам да е честен човек, който може да разчитаме на него. Може да се покрадва и за него, обаче да има и за народа. Според вас има ли такъв честен човек в сегашното ни политическо статукво? Да. Кой е той? Мисля, че един човек е долу-горе честен. Не знам, не го познавам, обаче изразява свободно мнението си. За кого говорите? За Волен Сидеров. Вие сте привърженик на Волен Сидеров. Това е много интересно. Тук имаме попадение, уважаеми зрители. Една жена, която е привърженик на Волен Сидеров, но е пред парламента на протест срещу депутатите. Тук има доста хора, между другото, и доста плакати, които са срещу Волен Сидеров. Кажете, какво ви харесва в неговото поведение, политика и така нататък? Не ми харесва неговото поведение. Той се държи малко като откачалка, но казва истини, че нали, Бойко Борисов е крадец, което е истина. А за мен той 4 години не управлява. Сте склонна да вярвате на Волен Сидеров, така ли да разбирате? Да. Склонна съм, понеже БСП управлява. Какво направи БСП за нас? Нищо. Все минимални заплати, все не може да се отърсим от мизерията. Парите къде ги обещават?